Има една идея, за която милиони хора вярват, че е ключът към щастливата връзка. Една концепция толкова популярна, че направо е оформила начина, по който говорим, мислим и се опитваме да подобрим най-близките си отношения. Да, става дума за 5 езика на любовта. Но какво, ако основата на тази теория всъщност не е толкова стабилна, колкото си мислим? Нека надникнем отвъд повърхността. Всичко тръгва от една единствена книга. 5 езика на любовта на Гари Чапман, издадена през 1992, е продадена в над 20 милиона копия по целия свят. Това е просто феноменален успех, който превръща една наглед проста идея в глобално движение. И не става въпрос само за книги. Тази идея буквално е превзела и дигиталния свят. В TikTok, например, хаштагът Love Languages има над 500 милиона гледания. Представете ли си? Това показва какъв невероятен културен обхват и влияние има тази теория върху цели поколения. И така, каква е тази идея завладяла света? Всъщност, в основата си тя е съвсем проста. Всеки човек има един основен начин, по който изразява и разбира любовта. Свой собствен уникален език на любовта. А тези 5 езика са: първо, думи на утвърждение. Знаете, комплименти и насърчителни думи. Следват жестове на услуга. Онези малки неща, които правим, са да помогнем на партньора. Получаване на подаръци. Визуалните символи на обич. Разбира се, пълноценно време, когато сме заедно без разсейвания. И накрая физическо докосване. От държане за ръце до по-интимни контакти. Самият Чапман твърди, че тези езици са толкова различни един от друг, че ако партньорите говорят на различни езици, те просто не могат да се разберат. Все едно, единият говори на китайски, а другият на английски. Идеята е, че за да успее една връзка, трябва да се научим да говорим езика на другия. Звучи доста интуитивно, нали? И със сигурност е помогнало на милиони хора. Но какво се случва, когато учените, които изследват връзките, поставят тази теория под микроскоп? Резултатите може и да ни изненадат. Точно това са направили изследователите. Взели са теорията за езиците на любовта и се подложили на сериозен тест, като са оценили трите й основни допускания. Искали са да видят дали данните ги подкрепят. И така, сега ще разгледаме всеки от трите стълба, върху които се гради цялата тази теория, за да видим дали всъщност издържат на научният анализ. Един бърз поглед върху научния преглед веднага ни показва, че всяко от трите ключови допускания на теорията е поставено под въпрос. Хайде да ги разгледаме по-подробно, едно по едно. Първото голямо допускане, че всеки от нас има един единствен основен език. Изследванията показват нещо съвсем различно. Когато хората биват помолени да оценят всеки от 5 езика, те обикновено дават високи оценки на всичките. Оказва се, че проблемът е в популярния тест. Той ни кара да избираме между 2 еднакво желани неща. Все едно да ни попитат: предпочитате подарък или прегръдка. В реалния живот повечето хора биха казали и двете благодаря. Така тестът създава една изкуствена иерархия, която просто не отговаря на истината. Добре, второто допускане, че има точно 5 езика на любовта. Но научният анализ показва, че тези категории всъщност са доста свързани помежду си. И което е по-важно, теорията пропуска други изключително важни неща. Например, тя не казва нищо за това как да подкрепим партньора си в труден момент в работата или как да се справим с спор за пари. А това са абсолютно критични аспекти за здравето на една връзка. И стигаме до третото, може би най-важно допускане, че съвпадението на езиците между партньорите е ключът към щастието. Ето тук доказателствата са направо категорични. Множество проучвания не откриват почти никаква връзка между това дали езиците съвпадат и колко сме щастливи във връзката. Ключовия момент е, че всяка проява на любов, без значение от езика, допринася за удовлетворението. Важното е да се чувстваме обичани. Точка. Искате конкретен пример? Ето го. Проучване сред женени двойки на Малдивите установява, че над половината от тях, цели 52,6%, имат различни основни езици на любовта. Въпреки това, общото им ниво на удовлетвореност от брака е било изключително високо – 86,7%. Това много ясно показва, че съвпадането просто не е решаващият фактор. Добре, след като науката поставя под сериозно съмнение основите на теорията за езиците, учените предлагат една нова, по-точна метафора, за да разберем нуждите си в една връзка. Вместо да мислим за любовта като за чужд език, който трябва да учим, новата метафора я представя като балансирана диета.
Докато езикът е нещо твърдо и категорично, което предполага една единствена нужда, диетата говори за множество нужди, за гъвкавост и разнообразие. И какво точно означава това? Ами, помислете си за тялото. Може да оцелеете само на въглехидрати, нали? Но за да сте наистина здрави, ви трябват и протеини, и витамини, и минерали. Същото важи и за любовта. Една връзка се нуждае от пълния спектър емоционални хранителни вещества, за да е здрава. Този нов модел всъщност взима оригиналните 5 езика като основни хранителни вещества, но добавя и други, които науката е доказала като абсолютно жизнено важни, а именно подкрепата за личния растеж на партньора и умението за конструктивно разрешаване на конфликти. Така получаваме една много по-пълна и реалистична картина на това какво поддържа една връзка жива и пълноценна. Добре, но ако теорията има толкова много недостатъци, защо е толкова популярна? Защо милиони хора смятат, че им помага? И отговорът е, че истинската й сила никога не е била в самите езици. Тя е в това, че даде на хората един лесен и достъпен начин да започнат разговор. Разговор за своите емоционални нужди. Тя просто послужи като отправна точка за двойките да помислят и да обсъдят какво ги кара да се чувстват обичани и ценени, а това е абсолютно основен принцип в науката за връзките. Така че крайният извод не е да се фокусираме върху откриването на един единствен правилен език. Вместо това, целта трябва да бъде да се стремим към разнообразие, да осигурим на връщата си пълния спектър от емоционални хранителни вещества, от които тя се нуждае, за да процъфтява. И така, докато размишляваме върху собствените си връзки, въпросът, който остава е: опитваме ли се да научим един единствен чужд език или се стремим да сервираме богато и балансирано емоционално ястие всеки ден?